На този светъл християнски празник ще пожелая на всички да се излекуват от болестта завист, която ни пречи да бъдем обединен и силен народ. Всеки празник, свързан с нашия Господ Спасител Исус Христос, е повод българинът да се смири и да обърне погледа си не към останалите, а към себе си. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров след свещената литургия по повод Рождество Христово в храм паметника Свети Александър Невски. Заедно с него бяха неговата съпруга Деница Сидерова и Волен Сидеров младши. Да, вече е традиция. Аз го водя от бебе, това вече е момченце. Интересно е, с интерес следи службата. Хубав ден, а днес е Рождество Христово. Поздравявам всички зрители на Алфа, всички наши сънародници с този светъл християнски празник. И им пожелавам нещо нетрадиционно, ще пожелавам. Обикновено се пожелава здраве, така берекет, имане и прочее. Аз ще пожелавам нещо друго, което не е в материалната част на живота. Ще пожелая българина да занули, ако може следващата година, да се излекува от болестта завист. Защото тази болест ни пречи да бъдем обединен и силен народ. Това го възстановявал не един наш писател, мислител, философ. И уви, само го установява и констатирано промяната, като че ли не виждаме. Всеки празник, свързан с нашия Господ Спасител Исус Христос, е повод да се обърне българина към себе си. Не към другия, не към останалите с лош поглед. Даже и тук ги виждам, за съжаление. Така виждам, понеже вече отдавна съм развил един усет, човешките погледи да ги усещам отдалеч. Уж дошъл в храма човека, така гледа малко недобре. Това означава, че му липсва погледа към себе си, смирението. Смирението означава да си се опрощаваш. Днеска ден, в който можем да кажем на всички, към които сме сгрешили, обидели, засегнали с нещо, да простят, и на тях ще бъде простено, и на нас. Така че още веднъж хубав празник, светли празници, хубава нова година, успешна за България нова година пожелавам.